Добро утро, уважаеми зрители! Включваме се активна педалска тренировка за кое ми е най-шибаната част. Носенето. Катерин Павлин 100% градусов наклон. Склипсове сме, да, ето. Так. Боянска река. Пътеката нагоре. Боянски водопад. Некогаш, може би. Да. Витучки камик. Мене пощаваме удар във врата, интересно. Аз съм минавал тук и ми е интересно. Много е приятна пътечка, но за разходка, не за колело. Да. Тежичко бах. От гледна точка страх, като си гледам в краката, няма яда. Да не се оглеждам настрани къде съм и що съм. Съсредоточено, това е истината, пресякваме. Аз ходих да тичам два пъти тази седмица с децата по 25 минутки. Да. А ти бил ли си на купените? На Стара планина не. Защото така смело говориш колко ще е лесно и колко не е лесно. Много тегави места по българските планини. Това като го гледам на мен е предсня. Смисъл по видеята като му гледа. Аз съм минавал на такива и по-тегави без въже. Да, верно, без колело, но със примерно са. Да, да. Ами те са ще имам участък. А, да. Найс. Тук има парапет. Да мислиш и за колелото. Да. Първо бота съм отечвал от райската пръска от хижата. Ага. Тарзанската пътека се казва. Да. Тя е пак такава стръмна, има на едно-две места има метални въжета. Е, аз съм слизал до пръскалото в една урва без въжета. Да минеме напряко. Най-големото бедстване по педалски през живота. Каската ми се търкаля 400 метра. Да. Това ми е било единствения път, когато ме беше действително страх. А вие сте качвали бота преди това? Ние качвахме на състезание бехме, да. И после решихме да малко ендуро. Ама на едно, от заслона решихме, че по реката надолу ще стане. Ама не стана. Нали, ситуацията беше безкрайно аварийна и бедствена. Но всеки тихичко, без паника, без да си обявява незгодите, да псува, да нервничи. Нали, леко, леко. Оцеляваш, това е. Да. Е, от тук може да се казва по-добре. По-добре. Ако спиш, може малко нагоре и по другата пътека ще се сложи. Ами не. Вече не искам. Тук е достатъчно? До тук ми е достатъчно. Потренирах чувството за отвес. Краката станаха меки. А малко за уважаемите зрители. Поприключихме с бутането, т.е. с носенето. Тук това каква беше хижа, тинтява ли беше над Момина скала. Точно преди началото на Мордор за Камендел. Ние сме резко в десно посока Комата. Дай да мина за кадъра. Хайде минавай. Да се направим на големи коменинеци. Половината отбор може да кара, половината бут.
Ето това са много лоши места с малини, опасни, ядат време. Пълно е с такива капани. Малини, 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 малини. Тъмън те обявявах за тотален израз, викам, това никъде не слезна. Хубаво преценяй на кой ми не такива неща. Не дей да гърмиш енергия. Тук е много изгубени кадри. Дани се мета два пъти вече. Да го настигнем, да не спуснем третия път. Морени, морени. Тя, че аз загубих представа точно къде сме по дяволите. Не приносване. Дай по пол тъпканото. Бъркано. Ами торфено блатисто тук там е и затова шари. Иначе една пъка. Леко надолу, да. Не ми доставя удоволствие някой елемент да си го мият. На вентила, погледай. Ти играеш, да мият това. Смятай. Какъв шанс. Чак табелки има, аз пътека не виждам те табелки тури. Дай, гони десно меко. Да, и аз така гледам. Малко е спорно на драйвите зрители да кажат дали сте на пътека, не сме ли на пътека. Така върце, моето не е предполагало, ти не ставаш му причиняваме. И от ляво, и от дясно има морени.
Хубаво да се чуткирам. Ах, чупим се за малче. Как го харс, горба. Къде виждаш ли? А? Пътека, нали пътека надолу? Да, ами може би да. Малко е стръмно и каменисто и може да бъде. Просто е, че има. Значи ние на това му викаме кръсталясване по педалски. Няма да пука дайте пътека. Тук някъде, ама. По GPS леко в десно, ако виждаш нещо като пътека, давай. Е, това не е леко леко в десно. Хубавото, че ако вървиме леко влево, че я пресечеме в другата посока. Е, са си еба, мама. Я дай, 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 дай. Направо надолу. Много по-популярни пътеки съм избрал днеска. А ти викаш, ще стигнем. Значи и до утре в 4 няма да стигнем, ако го минем. Тук те подцених се малко. И се разтелясваме. Зрители, малко да кажа, че караме вече, караме! Аман от това хръсталясва! Да заредиме батериите. На драгите зрители, батерията се преебата, нямаше много кадри, ама общо взето Витоша 100, кладница, селемица, острица. И сега тук слезнахме пак на златните. И кое е това? Табелка, хижа вода отгоре. Тук малко се пресича черното от Бояна до златните. И между златните и пресичането на черното влизаме тук. Голяма точка от козирката, вече не я харесвам, но сега нямам друга спойка. Така, викаш, е тук. И как модерно си влезна, аз как модерно слезнах. И тук е забавно, бе. Я, браво, бе. Облагородяно е. От колездачи ми се струва. Е, това беше грубо. И за малко опасно. Нищо не виждам така. И няма нито фън. Да, ама ще си махнем камерата от козирката. Жестока. Много яка. Много яка. На драйте зрители, излезнахме на пътя тихия кът вода е по Витоша 100, само че на опит. Ние сме тавали, че сте на брата. Да.